Днес има толкова много воодушевени, усмихнати хората в тази зала, но нека да бъда искрен с вас и да ви кажа, че най-щастливият, най-усмихнатият съм аз. Dear friends, I can see a lot of smiling faces here in this room today, but if I have to be honest with you, I would have to say that the happiest person in this hall is actually me. Защото това е една фабрика, която е построена по най-високите международни световни стандарти за качество. Because today we are opening a production facility which has been constructed in accordance to the highest possible international standards for quality assurance. Защото от тук, произведено в България, ще се изнася по целия свят. Because out of here, the production will be exported towards the entire world with the label made in Bulgaria. Защото световен лидер, символ на качество и консерватизъм и най-доброто в технологиите на мрежи за пренос на данни, като Райфлин Масари инвестира в България. Because we have a world leader coming to invest in Bulgaria, a company which is a symbol of high quality and high technologies in the production of optic fibers. И защото 100 млади, интелигентни, способни българи ще получат едно достойно бъдеще. And because this will enable 100 young, intelligent, very capable Bulgarians to have a decent future. Защото тук те ще произвеждат чрез откритите 100 нови работни места в тази фабрика на световно ниво и ще го продават на света, произведено в България. Because here at the newly opened 100 workstations, they're going to produce high quality production, which is going to be sold throughout the world. Bulgaria се препозиционира по пътя на инвестициите. Bulgaria is repositioning itself in terms of investments. Ако в 2008 година в България се инвестираше преди всичко в недвижими имоти и финансови услуги, днес това са само 15% от инвестициите в България. If up until 2008, the main investments in Bulgaria were in real estate and the financial sector, today the portion of this investment is only 15% of the overall FDIs. Останалите 85% днес са фабрики, машини, технологии, индустрии, хоризонти за бъдеще. The remaining 85% today account for factories, machine production, technologies, all of them opening new horizons for the future. И толкова се гордея, че именно компания от Швейцария, държавата, която е най-конкурентната на планетата, държавата, която е символ на най-високото качество, толкова се радва, че именно те избраха България. This is why I'm both proud and very happy that a Swiss company, a company coming from the country which is worldwide symbol for high quality and which is the most competitive country worldwide, this company has selected Bulgaria. Мечтали сме си, че България ще бъде Швейцария на Балкани. We have dreamed that Bulgaria would become Switzerland of the Balkans. Но дали нямаме първото доказателство, че вече сме една малка Швейцария, макар поне имайки амбицията да се каже, да, може да бъде. And isn't this the very first proof that probably we are becoming a small Switzerland of the Balkans? Or this is an opportunity for us to believe in it. Само че Швейцария не е получила богатството си подарено. Тя си го изработила в продължение на векове. Switzerland, however, did not take or did not get its riches for granted out of the blue. They have to work hard for them. Силен народ, ясна визия, много работа, резултатите ги вижда целия свят. Strong people, clear vision, a lot of work, and we have the outcomes which are visible to the entire world. Така ще бъде и с нас. Вече работим с най-добрите, имаме своята визия, знаем как искаме да се позиционираме по пътя на технологиите, идеите и фабриките.
доказателството го виждате днес. Same what happened here, I hope. We already work with the best. We have our vision for the future. We are ready to be hard workers. We know where we want to be. We want to be a country full of factories, a country of high technologies, a country of the future. България успя само за една година да подобри своята конкурентоспособност в ранглистата на Световния економически форум с 12 позиции от 74 на 62. Bulgaria, in over a year, managed to improve its competitive ranking by 12 positions, and now currently, out of the 74th position, we rank 62nd. Швейцария е номер едно в този ранкинг. Switzerland, though, is number one in this ranking. Номер едно в света. Number one worldwide. И затова се радваме, че най-добрите идват при нас. Радваме се, че работим с най-добрите, че най-добрите инвестират в България. This is why we're so happy to be able to work with the best. We are happy that the best will come here and will invest in Bulgaria. Но и те избраха България съвсем съзнателно. And their choice, their preference of Bulgaria was based on good information. Избраха България и заради таланта на всичките тези млади прекрасни хора, които виждат днес тук. Те са добре образовани, те действат глобално, те успяват глобално. They chose Bulgaria because of the talented young people which we can see around us here today. Very highly educated young people, people who act globally. И позволете ми да посоча едно име, името на Сашо Петров. Човека, който посветено от десетки години работи за успеха на швейцарската компания, на швейцарските технологии в България и в региона и който има силни заслуги България да бъде избрана. Инвестициите се случват и заради доверие и много труд. Assure you that we will work together in the future.